бомбонка. Започваме сега, броим от сутринта, със смях и весел глас. Хайде да броиш с нас. 1, 2, 3, 4, 5. Едно, началото е то. Едно, но след си имаш ти. Едно, сърце в нас тупти. 2, погледни добре. 2 ръчички пляскат в такт. 2 очички гледат пак. 3, за миг не спирай ти. 3 балона си летят. 3 дечица се въртят. 4, книжките прочетели. 4, гуми колата върви. 4 стъпки ти направи. 5, продължи напред. 5 пръста имаш на ръката. 5 рибки плуват във водата. Хайде отново! 1, това началото е то. 2, погледни добре. 3, за миг не спирай ти. 4, книжките прочетели. 5, продължи напред. 1, 2, 3, 4, 5.